5, 80, ляв 4 плюс, 80, ляв 3 дълъг внимание, 30, ляв 5, 3 дълъг внимание, 30, ляв 5, 20, 10, 3 минус дълъг в 2, глъзга. 3 минус дълъг в 2, глъзга, 50. 3 минус, 50, ляв 3, ляв 3 минус, 50, ляв 3, ляв 3, веднага 10, 3 минус дълъг, ляв 3, веднага 10, 3 минус дълъг, 30, ляв 5, 5 дълъг, 70, ляв 3 с внимание, веднага 10, 3 с внимание. Веднага 10 за внимание. Във ляв 4. 10 3 плюс. 30 ляв 5. 30 10 4 плюс. 100. 10 4 плюс 100. Ляв 3 минус. 50. Ляв 3 минус. 50. 10 3 дълъг във 2 плюс. 3 дълъг в 2 плюс, 30, ляв 4 дълъг, 40, 10, 5, спира за ляв 3 дълъг, внимание, 10, 5, спира за ляв 3 дълъг, внимание, в 10, 3 дълъг в 2 минус, 10, 3 дълъг в 2 минус, веднага ляв 3, вътре, 30, ляв 5, 10, 5, 3 минус, 10, 5, 3 минус дълъг, 40, 10, 4 плюс, 20, ляв 2 плюс отваря, ляв 2 плюс отваря, 30, ляв 4, 50, ляв 6, 30, 10, 3 минус внимание, 10, 3 минус внимание, 30, ляв 2 плюс дълъг, лъзгъв, 2 плюс дълъг, лъзгъв, дори в 10, 4, 20, ляв 3 минус лъзгъв, 10, 3 плюс вътре, 3 плюс вътре, 30, 10, 3 минус, затваря, 20, ляв 5, 20, ляв 5, 10, 3, ляв 3, 10, 3, ляв 3, 20, ляв 3 минус, веднага 10, 3, 30, ляв 3, дълъг затваря, 30, 10, 3 минус, веднага ляв 3 минус, 10, 3 минус, веднага ляв 3 минус, 10, 3 минус, много внимание, ляв 3, 20, 10, 3, ляв 3, 10, 3, ляв 3, 30, 10, 3, плюс, 50, 10, 3 минус, дълъг, внимание, 10, 3 минус, дълъг, внимание, практи, ляв 3 минус, дълъг, 30, ляв 3 минус, 30, 10, 5, 4 плюс дълъг, 10, 5, 4 плюс дълъг, ляв 5 вътре, 40, 4 плюс дълъг, 40, ляв 4 спира за 20, 10, 3 дълъг, ляв 4 спира за 20, 10, 3 дълъг, 100, превал 40, за ляв 3, дълъг. Внимание, влизаш в шикана с 10, 3. Ляв 3, дълъг. Внимание, влизаш в шикана с 10, 3. 10, 3.
Тесен 6, 50. Ляв 3 със внимание. Ляв 3 внимание. 30 ляв 6. 50. Ляв 4 плюс. Спираш за 30, 10, 3 минус, много внимание. 10, 3 минус, много внимание. Десен 4. 4 дълъг в 3 минус на мантинелата. В 3 минус на мантинелата. 20. Ляв 2 плюс дълъг. Внимание. Акция. 30 ляв 4 плюс много дълъг. 30. Ляв 4 плюс акция. 30 десен. 3 минус дълъг. Внимание. 4 плюс акция. 30 десен. 3 минус. Внимание. Ляв 6. 40. 10, 5 минус газ, 80 на S. 10, 4 дълъг внимание. 10, 4 дълъг внимание. 30, ляв 3 минус. Затваря, хлъзгъв левия. Затваря, хлъзгъв 3 минус. 20. 10, 3 къс. 40, 10, 4. Много дълъг затваря. 4, много дълъг затваря. 30, ляв 3 минус. Дълъг. 30. 10, 3 минус. Режи с много фракция. 10, 3 минус. Режи с много фракция. 30. Ляв 3 минус. Дълъг. 100 на S. 10, 3. 30. Повтарям. 10, 3. 30. 10, 5. Ляв 5, 10, 5, ляв 5, спираш за 30, ляв 3 минус. Отваря левия. 10, 6, 50. 10, 5, 50. 10, 5, дълъг, 40, ляв 5 минус. Режи, 50. 5, дълъг, 40, ляв 5 минус. Режи. 10, 5, режи, 100. 10, 5, 100. 10, 5 минус с фракция. Внимание, режи. 60, ляв 5 минус. 10, 6, 4. 10, 6, 4. 4, 50. Ляв 5, спираш за 30, 10, 4. Ляв 5, спираш за 30, 10, 4. Режи 5. 4, режи 5. 40, 10, 3 плюс. Режи. 30, ляв 4. 3 плюс, 3, ляв 4. Отвори в 10, 6. 30, ляв 4 плюс, 50, ляв 3 минус. Ляв 4 плюс, 50, ляв 3 минус, дълъг тройката. Дълъг. Отвори в 10, 4 плюс, 5. 4 плюс, 5. 50. 50. Ляв 4 плюс, 80. Ляв 4 плюс, 80. 10, 3, внимание, 50. 10, 3, внимание, 50. Ляв 6. 80. Ляв 6. 80. Повтарям ляв 6, 80. 10, 4, дълъг, внимание. 10, 4, дълъг, внимание. 30, 10, 4, плюс дълъг. Спираш за 20, ляв 2, плюс. 10, 4, плюс дълъг. Спираш за 20, ляв 2, плюс дълъг, левия. 10, 3 дълъг, фракция, ляв 5. 3 дълъг, фракция, ляв 5. 40, 10, 4 плюс, 70, 10, 5, 60, ляв 3 плюс дълъг. Ляв 3 плюс дълъг. Поставям 10, 5, 60, ляв 3 плюс дълъг. Внимание на левия, 60. 10, 4 минус, внимание, дълъг, 30, ляв 4. Ляв 4. 80. Фракция. 10, 4 плюс. 30, ляв 5 вътре. 4 плюс. 30, ляв 5
10-4 минути. 4 сигнал, 10-4 минути.